Здравейте, аз съм Георги и днес ще говорим за една доста известна игра на име Counter-Strike Global Offensive. Counter-Strike Global Offensive е една от своите поредици на Counter-Strike. Доста от вас биха се съгласили, че класиката си 1.6, но Global Offensive е по-купувана, защото е доста по-напреднала. Някои от оръжията са променени, добавени са нови, освен оръжия, гранати и самите скинове, които в 1.6 си ги имаш и трябва да си ги теглиш, могат да се взимат от другите участници в играта. Също така има доста дивизии, доста нещо като в лигата. По-скоро става въпрос, че там няма бронз, всичко започва от силвър. И за това повечето руснаци те хранят на силвър. Така. Няколко интересни факти са, че доста от променените неща в маповете са направени така, че можеш да хвърляш гранати оттам. Да кажем на самите врати, когато терористите минават от своята база към ярда, както го наричат 1.6 играчите. Има 3 дупки, през които можеш да хвърлиш флашбенг, смоук, граната и молотов, която е една от добавените бомби, т.е. гранати. Има дикой, което всъщност означава примамка на български, с което оръжие си. Дикоя, самата игра го преценява с кое си. Когато хвърлиш самата граната, тя започва да издава шумът от твоето оръжие и след като свършат изстрелите, буквално мисля, че преценява един пълнител, когато свършат куршумите на самия дикой, той гръмва като нормална граната. Не бие демидж, само кара опонентите ви да се заложат. Също така, интересните факти са, че едно от АВП-тата, скиновете на АВП-тата, не Warm God, of Dragon War, съжалявам, е около $2000. Един от ножовете, който е Karambit Marble Fate, е 5000. И да, те могат да се паднат само от едни кутии, които се казват Cobblestone кутии. Да, името може да ви звучи познато от Minecraft, но защото самия мап, на който са кръстени кутиите, се казва Cobblestone, защото си в един дворец, общо взето. И е като начупен камък. И да, проблемът с тази кутия е, че тя може да се купи, но струва $50, 58 и нещо. Проблемът е, че от 50 и нещо долара може да ви се паднат 2000 или някакви траш скинове, които струват по 2 цента, което е доста гадно. Да, повечето известни играчи, като в Fnatic, GL, има такова АВП, има доста карамбити. Ножовете не са един от най-ефтините, често да ви кажа, който е минус, защото един нормален нож в истинския живот струва буквално 60 лева, а в самата игра струва около 500 или 100, което е така. Друго интересно, но не знам какво да ви кажа, освен че различните мапове са променени. Dust 2 има добавени варели навсякъде, където може да се криеш за тях. Има доста различни неща. Шорта, например, не е пипан. Буквално не е пипан. В смисъл, просто са оправили графиката. И това е. Това ще е за този влог, т.е. за това предаване. Може би друг път за някоя друга игра. До скоро.